Извънредното събрание на Великата ложа на старите свободни и приети зидари на България на 22 март 2001 година се провежда при пълно спазване на Конституцията на Великата ложа и избира за велик майстор брат Петър Горновски. Да, на това събрание беше избран за велик майстор Петър Горновски в конкуренция на изборите с брат Румен Ралчев. И след това, както си е по устав, предадох веригата и чука на Еньов ден на 22 юни и той встъпи в длъжност. 2001 година, 22 юни.